と干物を焼きして。トーティブコンプダタン。Дърпа ми, Айде, аз не съм разпънал, ти хвана две. Не, това е куче. И не стъпвай въдицата, защото тук е цимент. Малко сдръжката. Хвана ми! Браво, бе! Какво хвана? Ей, браво! Лапина! Това е пети вид. Пускай я при рака и тя не е защитен вид. Кои са защитените? А, така му казвам, като хванеме някое морско конче или нещо такова да ги пуска. Тади пипна! Хвана ли? Ей, аз кога ще мога да метна? Пак ли попче? Да. Попче, браво. Колко вида риба имаме? Рак. Рак. Морска игла. Морска игла. Попче. Попче. Куче. Куче. Лапина. Лапина, пет. Ей, пет ли станаха? Браво, айде да видим дали ще ги минем. Шести ви трябва хванеш. Аз като нямам червей, ще си сложа ето такова. Клъвна ми то. Клъвна ли ти? Да, клъвна ми върто. Излъгавата е някоя лапина пак. Ей, как мята тази водичка 20 грама лол. Тя затова не мога да я щупиш. Не, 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 не! Моята водица не се остава така. Не! Не я удари в камъните тая. Много внимавай. Дръж си твоето. Си мяташ ти. Уха! Видя ли? Казах ти, че ще хванеш голяма риба. Попче казах ли ти? Е. Да, попче. Ще умре ли? Браво. Това ще си го прибираш ли? Това е много хубаво, попче. Еми ще го прибирам. То, стана трофейно. Нали така правят мръсите? А? Е, на това вече можеш да викаш куче. Куче! Е, ти да, защото съм търпелив повече. Щото си повече търпелив и хвана голяма, точно така. Леко да е, леко да е, Боби, как риташ тая въдица. Ако си хвърляш въдицата, с тая въдица ще си ловиш до 20 и изобщо няма ти давам друга, разбираш ли? Да. Аз ще е въдицата. Лапина, мен ми клъвна. Лапина. Ах, тая лоша лапина. Ето, тази огромна е. Кво хвана пак? Ей, избяга. Клъвна ми, клъвна ми, клъвна. Пак ли? Да, пак ми клъвна. Ей, ти ги набара лапините, браво. С малкия твичър дойдохме, за да хванем над 5 вида морски създания. Тати, колко успяхме да хванем до сега? 5! Айде да видим дали ще успеем да хванеме 6-то. Е, да. Плохия. Попче. Посмотри. Не, не така! Така няма да пинам, за да хванеш нито една. Е, Мише. Кво? Мало не върти, стой и гледай дали ще ти плъвне. Я се дръпни. Да не си пред мен, че не виждаш. Не, не, не е важно да виждаш. Важно е да не въртиш това. А, като ти плъвне да въртиш. Трябва малко търпение. Мръчаливите дърпат веднага. Пускат дърпат. Пускат дърпат. Боби май ми клубна. Мамиш, че е бебе. Готово. Аз ще го той не... Боби, държиш ли го? Ще го закарам да се снима и с Джидров, и с тия... Белополски. Белополски тия бандити. Да ходим по Гърция да с тех. Да. Айде, Боби, стига, взимай нещата. Шкариди! Хоп, скочих. Айде, 6 вида. Счупихме си рекорда, ще видим дали ще успеем утре да ги докараме до 10 морски гадчета. Чао, твичери! Сега трябва да се имамам с едни гадни гадчета, шкариди. Ето има още една. Кво ще хванеме? Скорпит ли? Не бе, ние сме минали 7 вид. Как? С какво? С живите миди! Добре, айде идвай тогава. 8. Мятай смело. Хоп! Ехе, браво, е, ти метна по-добре от мене. Ние медуза хващали ли сме? Броят ли се? Виж колко са гигантски тук. Да, да, но не се броят, защото не сме хванали. Да питам да оплете една. Абе, как ще оплетеш, ей, тази? Стой мирен. Е, тя сега ще дойде тази голямата шапката и ще ти щупи въйцата. Сега го откачи. А, да бе, ти си го хванал. Моля те да. А, съм си го хванал, а после някой откача. Рибите стоят по-мирно от тебе, тати. А знаеш, той ми викат кучета, защото хапа. Тя си служи пръстите тук. В устата му, малкият пръст. Не, ще му хапе. Обаде ли те? Не бе, не е опасно. Пробвай. Нини, Боби, Боби. Борисе, какво правиш?
Няма да попускаш. Няма, браво, бе, ти с моята вълчка. Браво, хубаво черно попче. Ама обещаваш. Да, закачила се камъните. И целта за днес е скорпит. Дали ще успеем да го хванем да стане? Кой вид, Боби? Седми, осми, пети? Осми! Малко послуга или броиш и медузите? Не, не броя. Броиме живите миди, ехос! Добре, добре. Събрете, че и рапаните събрете. Ей, Боби, чуваш ли какво е хванал този батко? Какво? Неговите бяха малки. Морска врана. Аз хванах една половин кило. Какво е морска врана? Еми, питай го да ти покаже снимка. Да. Майка ти е хващала преди 10 години. А, ето тука. Ето и си я пуснах малката. Гейм, гледай какво прави биг гейма. Тръгвам между краката и дърпа. Та въдица не е от нашата, няма чупане. Дай! После извади. Не, Криси, Алекс, ти каза. Питли, върти, върти. Ей, супер, давай, попче. Попче. Да, елате да се снимате с Алекс. Хванахме попче, хванахме попченче. Ела тук да се снимаш с Алекс. Хвани си и попче. Алекс, хвана ли нещо с въдицата ти? Леко, леко. Пипнах рак! Браво, бе. Той кой вид е, човече? Рак! Пипнах рак! Боби, тоя вид, броиме ли го? Броиме, броили сме го. Тоя сме го броили, браво. Ама след като слашим, бе. Ами, къде е тук слашим? Голям си е. Готов си. Ето ти. Алекс, виж, пускаш е тука плътно до стената. Не хвърляй навътре, защото ще закачиш. Е така, хвърляш до стената и държиш опънат. Е така, долу и сега дръж опънат. Седни си тука и дръж опънато. И сега чакаш. Е така. Оп, държиш опънато и чакаш да ти кувам. Хвана ли? А? Видя ли? От първия път. Това е огромна медуза! Браво, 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 Алекс. Видя ли? За нула време. Боби, какво правиш с тази въдица? Абе, това не е харпун, бе, тати. Ала тук. Гори се назад. Това няма да го хванеш. Е, тук има раци. Нещата излизат извън контрол. Раците ще... И като ти тупне върха, браво, бе! Още едно, браво! Ехе, ти ги почина, браво! Боби се, какво правиш? Иди, ги стръчвам бабчета, да ще ги пускам при рака. Хвана, водораз. Браво, бе! Само. Не можа да спасиш капот. Ние ще сме капот тая вечер. Е, и аз. Ще лапто научи да хваща, само ми не можа да научи да хваща. Браво, браво. Тусто куче. Браво, Боби. Куче! Екъв тумбак. Куче! Ей! Куче! Ето още едно куче. Ти има деца! Снимаме децата, с тия си вадил водорасли, остави я тази въдица. Я погледни насам. А що с моя пръст, бе? Погледни натам. Я погледни натам. Това трябва, че не го връщите. Няма да го връщаме, че добре. Няма, няма. Ей, браво, бе! Дай пет. Виж как тази. Дети няма място, ами къде да ги чуваме другите хора? Кажи на мама да купи една 10 литрова туба и ги попилявам. Пак хвана, бе. Не, бе, той ги сцепва. Аз му показах магическия метод и ги сцепи. Ще ми ще... Браво, бе! Ще ми клъвне ли? Ще ти клъвне. Стой, дръж опънато. Дай, бе, Боби! Клъвна ми! Браво! Бе, беш попче! Не, куче! Той е куче. Куче! Куче! Пусни нещо и изложи баща си. Няма хвани, пусни. Тади Яна го напълни част, че му родиш тук напълно. Хайде. Чакай, стой. Боби, не се навеждай, бори се. Ще потръси я пак селен. Мой приятел. Носиме си ги от вкъщи, но може да ви кажем откъде да си ги поръчат. И ще ви дойдат във вторник. Така ли? Да. В twitchfishing.com и има тоя комплект, е 65 лева, въдица с макара. Има и за момичета, и за момчета. Значи мама може да си вземе въдица. Да. Тебе рибата ще те вземе. И идват на следващия ден, след като ги поръчат. Добре. Мерси. Моля. Довиждане. Давай. Браво, бе. Съплете ти се, не е огромно. Браво. Ей, виж ли го това? Има уши. Виж ли какви уши има? Давай. Ема ги е ушите, виж ли? Да, има някакво.
А, така, избърши се в белия свич. Не бе, как ще пълниш шишето от морето, идвай тук, ще паднеш. Боби, дай да си пина малко студен чай. Не бе, това има рак! А, извинявам. Това пъти да ти казвам, рак! Дай, стига си крещял, тата си ще попускай. Мама, прибери го някъде, че после ще ти спине. Ловихме долу, ловихме. Попчета и кучета. Да. Айде, чао, успех! Значи скорпитна успяхме да хванеме, обаче се оказа, че тук в Приморско има яко фенове на Twitch Fishing канала. От малки до големи. Фу е, малките хлапетата се накефиха. Успяха да хванат доста рибки, аз даже не успях и да метна. Обаче се получи интересен риблов на пристанището, има олефери, врани и скорпиди. И? Здрасти! Какво? Отиваме ли за риба? Браво, бейте ти черепа! Живи репани! Пако, кой номер е? Седми! Седми! Екранска скарида! Тебе има жълт хъги води! Благодаря! Айде, тръгвай да ходим за риба! Има ли някои? Тати, ей, този мисля, че е гигант! Ти този не можеш да го носиш, искаш ли е тоя? Ей, верно си хванал попче. Браво! Намерих уникални неща в един магазин. Както виждате, опаковките са пожълтели. Това ще е бруталната въртележка за сом, а това е убият за щука, вече не се произвежда на Savage Gear. И то точно зомби цвета. Сега продължаваме с риболова. На силикона голямо, на белия червей малко. Бейбис. Бейбис. Най-накрая почнах и аз да им сцепвам шортите на силикона, на фосфорната глава и на онърчето. Хвана ли? Я, браво, браво, пак дубъл. Браво, тати, запукахме ги. Какво е дубъл? Дубъл е, че и двамата хващаме, едновременно, на английски. Дребна попачка. Ето го, тука силикона ми е скъсан, нещо го е изяло, слагаме втори. Върти, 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 имаш. Назад. Назад, да не гледай какво имаш. Бибна! Браво. Разцепиха го, тоя ми е пети силикон, дед ми изяждат. Направо са безпощадни тия малки гадчета. Ей го, гледай го, гледай го върху силикона. Викам, дай попчето на хората, дед ти даваха, че... Вика, виж им в кофата, имат стотици. Значи мрената на кашкавал, сома на сапун, амура на чери домати. Да, това са такива, още от едно време си ги лубят така хората по Дунава. Да, е това е лихнус. Майко, браво бе, ти разцепи рибата. Знаеш какви зъби има това? Това зъбите са му като на штук. Да, това е опасна. Гледай каква глава има. Чудовище. А колко ме ли става тия зъруга? О, много. Е така още е толкова. Да. Да, да. Ей, браво бе, его са фридакис. Е, пасефтето. Я гледай това направо за суши. Ще напечеме така хубаво главата. Чакай да снимаме. Да, ето ти. Ето, виж, някаква треска. Има и зъби. Пишете долу в коментарите как се казва тази риба, аз за първи път я виждам в Черно море. От семейство трескови всичките имат етоа мустак. И михалците, които са сладководни, и изобщо всички. Вижте, хоп! Твичери, и трябва да пускаме рибите 6 години, за да се пространяват и тогава да кластаме рибите. Айде пускай, айде като си толкова отворен. Дръж. Задаваш, с тебе. После ще видиш колко много такива ще хванем, повече от една. Видяхме колко вида риба видяхме вече. Като сброиме и лихнуса, и тая змьорката, и един сафрид, ти не го видя. И сафрида няма да ти го броя. 9 вида, още един вид трябва да видим или да хванеш и край. 10. За да станат 10, да. Айде връщай го, айде да те видя как ще го върнеш. А така, айде. Еми, знаеш ли защо да се връщат при мен, защото ги пускам. Добре, внимавай да не паднеш само ти. Пази се, че идва тук. Айде, Боби, тръгваме си. Чакай ме. Кажи чао. Пичове, стинки ли намерихте? Да, се взявам от YouTube. А, супер. Колко намери? Еми, не, на голев 70. Я? Стига, бе.
Там до тук 50 метра, лев 70. Ми, ония ден намерихме 3 нещо някъде. Аз знам, че му магазина ма забравя къде в София. София, да. Мятам ти левчето да видиме. Айде, утре може, ако искаш, се разбереме да пробваме да търсим заедно нещо. Айде, чао, успех! Показва се, че един приятел е наблизо, те всяка сутрин ловят тук платерини и лари и сега ще дойдем да видим дали са хванали нещо. Хвана ли, бе, нашия? А? Тук е. Е, първата риба за сезон. Тък му си викам, няма да има филм за платерини. Ей, на, айде, да извадиш. Я гледай колегите, а никой не е хванал още. Дръж, дръж. Браво, бе, тигър. От одни дни колко сте фащали? 7-8, горе-долу, час и половина. Значи това е най-лежерният риболов. Излизаш си от вас, от бунгалото, идваш и си мечеш. Да. Тук жената и децата спът. Ето, Емил е открил топлата вода, хора. Е, това е, аз ходим се мъчим да ме клати в морето за Сафрида. Его, човече се излиза си пред това, дам дум 7-8 риби за един час и свършва работа. Абе, такъмчето се продава готово. Да. Взимаш си по-дълга бръчка и си ти. Да, поне 4 метра, 4,20. Да мога да метнеш навътре. Да. Ти червей е хубаво да е пресен и да е хубаво, ама то. Да, тук е. Ай, стига, бе, втора. Почнаха малко по-късно днес. Като излезе над вълната, директно се откача. Ай, удари някой лав, мода, някой лаврак. Майко! Вълната я преби. Е, да, по-хубаво. Е, това вече е добра риба. Да, това е по-добра, сигурно. По-едри от тая фащал ли си тук? Да, има. По случайност по някой път в Гърция се хващат и на воблера, ама тук никой не ги търси. Тук и на червя, и на щът, па камо ли на изкуствена примамка. Е, сега тук колегите хванаха барбунче. Спасихте капото и вие, няма само Емил да ги лови. Стават доста по-големи. А в Гърция направо огромни. Тичай, нашия! Айде, че свали пръчката от това. Тука ли е? Тука е. Разкълваха се. Е, то стана шоу. Още една таша от едрите. Викаш, иска ни се, ама не. Ама не. Това го е, направи три бройки. Почнаха да идват на плаш и рибите се разкълваха. При 10 лева мекицата, няма хора. Само крупни газари има на този плаш. Ей, тък му си помислих, че Емо ви дава развалени червеи на вас. Е, да, е хубаво. И само на него му кълват, при нас нищо ново, сега нещата се обърнаха. Нали? Аз си ги носа с мене риби. Така е, така е. Буквално успях да ви покажа над 10 вида риба, останали да ви покажа скорпида и морската лястовица, но това е все едно да видиш и бяла лястовица. Малко ще е трудна играта. Чернокопите, заргана и циганката няма как да ви ги покажа, защото все още не са дошли. Така че излета с малкия губ пишем успешен. Ай и не забравяйте да се абонирате. Линк към детската въдица може да видите долу в коментарите, да запалите вашите мълчугани. Ай! Какво ти се е случило, приятелче? Може би е прегрял, ще отида да му дам вода.